Какво да направя? Що се държи? Не си я държа. Тя се държи за мен. Ох, че сте, ама чупуе чихрите, бе. Опасни очи. Да, тия очите правят всичко, да знаеш. Добро утро, Мацко. Добро утро, Мика. Това е положението. Благодаря за лайковете. Няма музика, ако не да си пусна от някъде музика. Така ще се стана, защото не писна. Добър ден. Да, очите. Добре е при тебе. Добре съм. Да, аз съм... ето, почнахме и ето. Аз съм травестит, имам по-голям... Как да кажа? Така да му разбереш, по-голям кор имам от тебе, разбираш ли? Камбаните са ми 100 пъти по-големи от твоите. Имам по-големи топки от тебе, разбираш ли? Как е бертончето ми? Добре. Един път секс, за тебе секс няма. За тебе има кур. Верно ли говориш ти пък? Какво бе? Не виждаш ли какво говоря? Върни си го, ако искаш после. Благодаря. Да, сега съм с туника. Такава едно рокля или какво му се вика. Сега ставам хора нормално да не ме видите в приличен вид. Вчера пуснах. Нали, по-добре съм. Руси вярно. Какво Руси вярно? Мими, как си? Добре съм. Ти? Гълташ ли? Майка ти гълта. Спермо. Ай, как ма кара да обиждам страните рано. Здравей. Ма защо останах даже на лайв? От Руси съм, от Руси. Стой колко човека ма гледат. Нанкаш яко. Ами, поспивам си, да. Яка си, благодаря. Как си? Добре съм. Що не приемаш поканата? Защото не съм длъжна. Але сега не мога да разбера какво. И се ебеш яко. Майка ти се ебе. Не си яка. Ми дърпай, бе, брат. Кой те кара да седиш и да ме гледаш? Как си? Добре съм. О, любима. О, Сергейчо. Студивам се.
че като съм зле облечена и като съм такова, ма гледате по 100 колко човека като се оправя, няма, братко. Тая яка, ма не за всеки. Николай Иванов. Точно така, виж как знаеш. Кефиш ма. Имам дал Господ, какво да ти кажа. Как си? Много съм добре. Яка си мат се брал. Благодаря, работиш ли? Не работя. Работя върху себе си. Като ме питат, ко работиш, работя върху себе си. Искам те за мен, не може. Ще станеш като нова. Аз вече съм станала, бе. Ого, Димитър, бой чистотина ми стана. Той нещо спря да духа. Ергинка ли си? Да. Как си? Добре съм. На колко си? На 20. 0,4 съм. Може да не ми личи, защото не съм тунингована, ама какво сега? Гледай. Охо, само за мен. Я да ти видим профилната. Маняк, ти сигурно си на 30 и няколко, нищо лично, ама не съм за тебе. Готина си, благодаря. Аз съм на 20, аз съм прясна, разбираш ли? Аз те първа почвам да живея. Да, бе. Къпа нищо, не виждаш ли? Си да. 28.